Ергени, няма ли я? Първата чалга ще я хвърля аз като кмет на селото. Искам в цялото село да има разбирателство. Да има много здраве, да има много успехи, берекет и много хубави неща да се случват в Странското, да няма вече такива лоши неща. Хайде, председателя на кооперацията да дойде да хвърли за берекета. Разбира се. Понеже тази година по-малко чалги направяме, аз ще хвърля само една, да има хората да хвърлят. Нека всеки да хвърли там, който има желание. Да, живот и здраве, друго всичко може да си го правим ние, нали? Хайде, Минета!